I'll be doing this till the lover's out. 2018 година те са от село Хара Елепелин. Само веднъж да тръгне звънеца в Народното събрание. Да, ама е ръстър на... Които ползват аватари, изкуствено създадени тела и така на определен човек и така на местните. Дания, ако я караш така, резултатът ще стане 10-0 до финала на карнавал. Пости, халтурата превзе културата. За прекомерно харчене на пари, свете. Абсолютно. Той е предоставил пари. Медицински екип и преследват учени. Сринали финансовата система на страната. Ей, той човек, не знаеш, разсипава. Участник в карнавалната процесия е редно с най-разтръпани. Те са безчет. Толкова много габровци има по цял свят, че за всеки от тях има група. Те даже са 3 колега. И знаеш ли коя е любимата песен на този човек? Айде да кажи! Уникално. Ето го новия лидер на столетницата Атанас Зафиров, който е наложил пекливанска на стария Корнелия Нинова. Тя е сдала властта и в момента е в покорна България, но анализатори разкриват, че името на скоро пръгнало се
в политическото формирование следва да бъде не Знаете ли кой се задава? Нещо наистина много красиво. Националната гимназия за изкуства в Пловдив празнува тази година своя 50-ти рожден ден. Веднага след тях се задава групирани в 20 населени места в страната, включително Габрово, Трявна, Правец, Ботевград, Младежи. Олимпея! На здраве, Дани! Ще свърши кучето, което лае, ама не хапе, до края вече я вкара парламент. Което е да си кажем честно. Дами и господа, Зумба с Васи! Забавление и здраве за всякакви възрасти. Голямо върши пада. А сега, колега, дойде вълнуващия момент на конкурсната програма.